Момичък, виждам, че си избрал тиква. За здравето, нали? Ама аз взех само една. Не, едно няма да стигне. И едно орянче. За вкъщи ли я взимаш или за някой специален? Ами, просто искам една баница. Аха, значи приятелката ти обича сирене или спанак, или пък си сам. Просто баница. А какво ще правиш до вечера? Филм или ще си почиваш? Вие, IT-тата, сте нощни птици, нали? Ти пък откъде знаеш? Не знам. Здрасти! Сирене, спанак, тиква, айран, турбичка. Готово! Ама как така разбрах? Здравейте, а вие?